Metal Security Group, лидерът в охранителната дейност, първият и единствен частен гавровски СОТ предлага безплатно проектиране, монтаж и въвеждане в експлоатация на най-съвременни устройства за сигнално-охранителна дейност, инсталиране и профилактика на пожароизвестителни системи и системи за видеонаблюдение, професионална физическа охрана на обекти с гарантирана отговорност до 30 000 лева, усъвършенствана система за контрол на личния състав, видеонаблюдение, бутон и бодрост, контрол на достъп и други, охрана чрез СОТ, мониторинг и денонощно реагиране на сигнали с въоръжени автопатрулни екипи при гарантирана имуществена отговорност до 20 000 лева, животоспасяваща функция паник бутон, VIP охрана, охрана при транспортиране на ценни пратки и товари. Само при нас възможности за разсрочено плащане и чрез дебитни и кредитни карти, отстъпки и изненади при плащане на цялата годишна такса за СОТ. Metal Security Group подготвя професионално своя охранителен състав в единствения по рода си международен център за специална подготовка по охрана и сигурност Алфа Метал. Учебният център разполага със собствена материално-техническа база и квалифицирани преподаватели, бивши служители на Алфа и Вимпел, и е част от международната верига учебни центрове Алфа Престиж Русия. Metal Security Group, Габрово, Стефан Караджа 3, зад бившия Електродом. Денонощен телефон 80 69 62.